Скъпи приятели, сега ще направим тук и сега една лека и плавна медитация с синьо-зелената енергия. Дишваме дълбоко и издишваме и отпускаме първо нашата глава, нашето тяло потъва бавно и бавно в тази синьо-зелена енергия. Тя ни поглъща, тя ни отпуска. Тя е така омайна, тя е така красива. Тя обгръща нашето тяло бавно, бавно. А сега около нас навлиза една приятна, релаксираща енергия, която облива нашето сърце. Тя изчиства всичко, което имаме. Ние сега пускаме всички стари неща и приемаме новата енергия. Отпускаме всичко старо, което ни задържа като котва. Отпускаме бавно, бавно, бавно. А сега приемаме тази синя енергия и започваме с първа чакра. Обливаме я с енергия. Там ние се заземяваме и се освобождаваме от негативните ни емоции през деня. Втора чакра, изчистваме я, ние се чувстваме здрави. Трета чакра, обливаме я с любов и благодарност. Четвърта чакра, обливаме и нея. Обливаме всичко тук и сега. Пета чакра, обливаме се в тази божествена синьо-зелена енергия. Шеста чакра, всичко около нас е синьо-зелено, така омайващо, така приятно. Около нас всичко е свежо. Седма чакра, ние се чувстваме щастливи, приятно ни е, омайващо. Благодаря за всяка една докосваща енергия. Чувстваме се благодарни, че сме тук и сега. Отпуснати и изчистени. Изчистваме всичко, от което имаме нужда и приемаме новото тук и сега. Благодаря ви, че бяхте с мен. Благодаря ви, мили приятели.